Каквото и да кажем за срещата между жълто-черни и черно-бели ще бъде малко, затова в следващите няколко минути Иван Бадев ви среща с двама от заклетите привърженици на Ботев Пловдив и Локомотив Пловдив и ги разхожда назад в историята. В 115-то шампионатно дерби на Пловдив отново ще раздели града. Жълто-черни срещу черно-бели. А в неделя Ботев ще се надява да приеме Локомотив за последен път на клубната база. Преди най-очаквания сблъсък в града под тепетата поглеждаме към двубоя от малко по-различна гледна точка. Тази на привържениците на двата отбора. А като за начало се насочваме към спомените за първите мачове на любимия тим, на които са присъствали. Смъртни спомени за първия мач имам. Той е в далечната 1977, може би година. Съм бил съвсем невръстен младеж, когато са ме довели на този стадион. Спомням се Динко Дермеджиев, нашата клубна легенда, Бог да го прости, все още играеше за Ботев Пловдив. Но да ви кажа честно кой е бил мача, нямам вече спомени. Доста време мина от тогава. Но това беше началото на 90-те години, когато Локомотив играеше домакинските се мачове на градския стадион 9 септември тогава. И така ярък спомен имам от една победа над градския съперник с 1-0 с гол на Лазар Въчков тогава. Това е така един от най-далечните ми спомени. И вече поглед към любимото дерби срещу градския съперник. Мога да кажа, че едно от най-любимите ми дербита беше когато последната година от управлението на Димитър Христолов в Ботев Пловдив, така наречената италианска група с гол на Емануеле Морини в последната минута. Много години бяхме побеждавали Локомотив и затова изживяването беше просто незабравимо. Доста е трудно да избера между два мача, така, които се играха последните няколко години. Именно това е финала за Купата на България през 2019-та. И тук едно домакинство на Лаута с една разгромна победа, най-голямата в пловдивското дерби до сега, с 6-0. Така че и двата ги слагам в тази категория любими. Именно това са едни от мачовете през сезона, в които се очаква лидерите да изпъкнат на преден план. Ботев загуби един от тези в лицето на Тодор Неделев, а от кои футболисти се очаква да са под светлините на прожекторите в неделя. Последните години състава на Ботев изпитва остра нужда от лидери. Такива лидери считам, че няма дори. Тодор Неделев за мен не беше лидер. Нали, като характер, като човек, който да поведе останалите, независимо от това, че беше капитан. Сега се надяваме на малкото останали българи в състава, те да поведат останалите, особено в предстоящото дерби с Локомотив. Те да им вдъхнат увереност, сили. Това са хора, които са играли дербита, да им обяснят на останалите какво значи да играеш в дерби, за да могат те да вложат всичко останало и в крайна сметка да ни зарадват. Неделя се една хубава победа. От другата страна, феновете на Локомотив ще насочат поглед към една добре позната фигура. Човек, който не един и два пъти се е оказвал от ключово значение в подобни моменти. Както винаги очакваме нашия капитан Димитър Илиев да поведе отбора и той да бъде лидера, който да дърпа Локомотива напред. В тези дербите изобилства от ситуации, в които емоциите, страстта, импулсивните действия и решения излизат на преден план и надделяват над спортно-техническите качества и моментната форма. Дербито не само пловдивското, и всяко едно друго дерби, моментната форма никога не е имала значение. Аз мисля даже, че в момента силите са изравнени, независимо от това, че е отборът на Локомотив е по-напред класирането от Ботев. Виждаме, че и двата отбора започнаха колебливо пролетния дял на шампионата и всичко е възможно да се случи в неделя. Много често, когато един от отбор е бил, така да се каже, аутсайдър, е излизал крайен победител и обратното. На финала през 2019 тогава ние бяхме аутсайдър, никой не очакваше, че ще вземем купата, но точно това тогава се случи. Така че моментната форма не е от такова значение. Стойността, знаете, за град като Пловдив е много голяма. След всеки матч, след всяко такова дерби, победителя ходи гордо, както се казва, и с улицата на града поне половин година. Така че очакваме след матча в Коматево това да бъдем и ние отново. Феновете на канарчетата са в трепетно очакване да се завърнат на стадион Христо Ботев след повече от 9 години отсъствие. А това би трябвало да се случи след малко повече от месец, в края на април. Феновете на Ботев имат нужда от своя дом. Колежа, както ние Галина го наричаме.
И град Пловдив също има нужда от един модерен стадион, какъвто е стадион Христо Ботев, и всички се надяваме съвсем скоро отново да се завърнем у дома. Най-запалените привърженици на чернобелите пък вече могат да се наслаждават на откритата в началото на годината трибуна Бесика. А това бе първата стъпка от реконструкцията на стадион Локомотив, която продължава с пълна пара. Разбира се, че сме доволни. Това е отдавна чакана наша мечта, която вече е факт. При нас също темповете са доста добри и очакваме в най-скоро време един завършен цялостен комплекс Локомотив. Дали Пловдив ще е жълто-черен или черно-бял? Отговорът на този въпрос ще получим в неделя около 19 часа. Надяваме се съвсем скоро да получим и друг отговор. Дали това ще бъде последното дерби на града под тепетата, което ще се изиграе не на стадион Христо Ботев, който е все по-близо до своето завършване. Сега, отделяйки внимание на по-конкретните новини от двата лагера, ще видим, че в съботния ден Ботев Пловдив ще проведе една от своите тренировки преди началото на матча, именно на стадион Христо Ботев, добирената фабрика, така че със сигурност добра новина за всички свързани с българския футбол. Джеймс Ето и Хидаят Ханкич са наказани за тази среща заради натрупани картони, докато Точуквонади ще бъде на линия и със сигурност ще бъде сред титулярите на Бруно Балтазар за тази среща. Жълто-черните ще подкрепят пък каузата за малката Евлияна, която се нуждае от трансплантация на бъбрек в Германия с поредица от изяви. Хидаят Ханкич пък днес се срещна с фенове на Ботев Пловдив. Изобщо активностите в това отношение за хората на Бруно Балтазар са похвални. Как стоят нещата в лагера на съперника? На големия съперник, смело може да кажем, там Александър Томаш ще бъде безнаказан и Йосип Томашевич, който получи директен червен картон срещу Берое, а треньорът обмисля завръщане на успешната, поне на стадион Българска армия, схема на игра с трима централни защитници. Само една победа за смърфовете в 9-годишната история на съперничеството, поне що се отнася до мачовете на Коматево. Тя дойде през 2018 с гол, разбира се, на Димитри Лиев, който обаче имаше известни проблеми с висока температура в последните дни. Може би не бе на 100% и срещу Берое в понеделник вечерта, така че ще бъде интересно в какво състояние ще се окаже Димитър Илиев с първия съдийски сигнал на Валентин Железов. Толкова около тази среща, която е последна за 24-тия кръг, дами